Коста Арби, аз съм поп. Сгреши канала. Опа. От начало. Ей, Коста, хора! Днеска аз съм с Кунг-фу нинджата от Ниндеко Нинджа. Опа! Днеска ще влизам на този старен хотел, стара къща. Върнахме се, това не е хотел. Това е ресторант. Ще има сърпрайз накрая. Да, сърпрайз пак. Айде. Влизаме. Ей. Влизаме. Стил Уотър! Къде бе? Дева Мария. Чакай да цъкнем лампите, чай да цъкнем лампите. Там няма нищо. Чай да цъкнем лампите. Айде цъкнем, айде. Айде, влизай. Няма сърпър. Чакай, бе. Ей, ние сме за тебе. Минайте. Не, напреде. Не, минайте. Напреде? Чакайте. Идвам, ние сме с тебе. Тук Не сме за тебе. една баня. Тук миналия път не стигах. Сега стигам. Давай. Тук бяха наредени тук, всички събори. Дай, те тук са вестниците от 2015 година. Дай. Чакай, хора. Дали не намериш това поръжие, брат? Дай тук много го вземеш. Ама, вземи. Ай, вече се... Абе, той първи, бе. Чакай, тук където беше историята. Да, чакай, ти закриш с газа си. Тук му се забива. Давайте. Занимайте на вас. Той не беше тук. Покрива падна. Къде се заврях мене? Мале, хора, аз Ами брат, не мога да видя. Папа, ако не са дървни. Покрива падна. Тук виж има... Аре бе, тук е сезон. Какво правиш тук? Братичко. Аре бе, тук е сезон. Да. И оттам мога да влезем. Не, няма да влизам. Там е нещо. Но искаш да ти отворя вратата, чакай. Вратата не беше разбита. По-бързо, не ме дай. Момчета, тук има още наста. Я някой удари... Я с крак. Сто! Той беше тука, сега ще чупи. Да, стой, тук ето. Дрона. Кой има там? Нищо няма. Тук има още. Да, знам. На къде е тази улица? Ти е отворено, разбито. Вижи. Така, ако не помните хора, Бунгалата е бунгала. бунгалата. Там да се изкачим. Аз съм там. Не мога да влезем в последното бунгало. Що? Цялото е в растение. Първото, елата първо, с мен друго. Аз съм вторите. Я тук нещо променено ли? Няма никой, това е бунгало. Чакай бе, тук има много. Давай. Каква Аре, ето го красота, гардероба, дето беше планал. Хубаво, влизай. Гардероба? Не беше тъй. Гардероба не беше панал тъй. Той гардероба е целия... Гардероба не беше панал тъй. Беше панал на рамката на вратата. Душа. Къде е това? Брат, тук е много променено. Сега, хора, сега ще се опитаме. Никъде не е било счупено. Всичко е било поддържано. Сега отиваме надолу и ще видите сърпрайза в края на видеото. Избраният номер е грешен или не впаден. Аз го казах.
И това го бърваме. Скивайте какви обувки, бе, хора! Селска работа! Ало. Ало. Ало, здравейте, кажете. Търся Давид Чучвачов. Нямам никаква грешка. Те ми казаха по-зло, бе. Пак звъни. Брателска. Аз говори повече с теб, отколкото майка ти. Излезе! Си компания ли са изкръсти? Окей. Тръст. Той няма е правилен. Айде, се изкръсти. Кажи, че... Не бе, какво ще кажеш? Питай, дали... Измисли зъбите. Ало. Търся Давид, стриптизорката. От Велико Търново. Нямам никаква грешка, бе! По-скоро, ти си добре ли си? Пак съм по-добър от теб. Ай, пак е. Звъни. Той е от... Ти си гей. Здравейте, значи аз съм от компания, Я ще не, това ще Добре. Аз